Здравейте! Благодаря на всички, че са с нас. Днес пресконференцията правиме от името на НСНИ, Националното сдружение за недвижими имоти, и инвестиционна компания The Blueprint. Инвестиционната компания The Blueprint функционира в България от 2 години. Иначе господин Морис е с инвестиционен опит повече от 15 години в над 15 страни по света. Първият проект, с който влиза в България, е онлайн платформата PicMiller, която е финландска платформа за обработка на снимки. Едно от важните неща за платформата PicMiller е, че снимките се обработват не от софтуер, а от дизайнери и в рамките на 24 часа могат да бъдат получени и обработени снимките. Тоест, малко повече за платформата. Нека да разкаже господин Андрю Морис. Good morning, everybody. Thank you for taking the time to come and sit with us and let us share our new agreement with the National Real Estate Association of Bulgaria. Здравейте, благодаря, че сте тук с нас, за да може да споделим доста това, че сме подписали договор за сътрудничество с Националното сдружение за недвижими имоти в България. My name is Andy Morris. I'm the chairman and CEO of a company called The Blueprint. Аз се казвам Анди Морис и съм член на борда и управител на инвестиционната компания The Blueprint. I established The Blueprint in Bulgaria in 2014. The idea of The Blueprint is to travel overseas and find new technology companies. Blueprint е създаден в България преди 2 години с основната си цел да донася в България технологии отвъд морето, т.е. от Съединените щати. Invest in those companies and find other investors for those companies, and then bring those companies' products and services to Bulgaria and distribute those products and services in Bulgaria and Eastern Europe. И когато открие интересни компании, в които може да се инвестира, тези компании и техните услуги да бъдат представени в България, като този процес, разбира се, е двустранен. With PicMiller, the service is designed for the real estate sector. PicMiller е услуга, която е предназначена за сектора на недвижими имоти. And the reason we're working together with the National Real Estate Association of Bulgaria is to help them improve the standards and the quality of the pictures online that both the estate agents and brokers are providing to their customers. So we're trying to provide a better service for the agents, the National Real Estate Associations, the brokers, all specters of the real estate sector in Bulgaria. И целта да работим с Националното сдружение за недвижими имоти, именно да повишим стандартите на работа в България в сферата на недвижимите имоти, да дадем възможност както на отделните брокери, така и на агенциите за недвижими имоти да представят имотите по по-добър начин, ползвайки услугата PicMiller с по-добри фотоизображения. Благодаря, това беше господин Андрю Морис, изпълнителен директор на The Blueprint, инвестиционната компания. Бих искала да дам думата на госпожа Ирена Перфанова, която е председател на управителния съвет на НСНИ. Националното сдружение за недвижими имоти им управлява в своята структура 12 регионални подразделения, обединяващи фирми от 28 града в страната с над 1500 професионалисти в областта на недвижимите имоти. Защо решихте да подпишете този договор и с какво очаквате той да помогне на специалистите по недвижими имоти в България? Благодаря за предоставената дума. За нас е изключително важно да бъдем в крак с времето като професионалисти и да се развиваме заедно с информационните технологии. Искам да ви кажа, че освен това, че технологиите се развиват, изключително много се променят и исканията на самите потребители към услугите, които те ползват. Независимо дали това е в сферата на недвижимите имоти или в някакви други области, ние си даваме сметка за това нещо и смятаме, че ако до този момент е било достатъчно да има просто снимков материал за една оферта, от тук нататък е изключително важно качеството на този снимков материал, да не говорим
говорим, че вече българския пазар е с няколко крачки напред в представянето с видеоматериали на офертите, които се излагат. Ще видим какво ще ни предостави и бъдещето в тази посока. Така че да си партнираме с фирми, които внасят световният опит в България в сферата на технологиите, за нас е изключително важно. И това сътрудничество с Пик Милър беше ключово да направим една крачка напред в тази посока. Благодаря. Казахте за повишените изисквания на потребителите на недвижими имоти. Сега бих искала да дам думата на членовете на управителния съвет на Националното сдружение за недвижими имоти, Даниела Грозева, Александър Бочев и Йордан Петров, които да ни кажат малко повече как Сдружението посреща и е готово да посрещне високите изисквания вече на потребителите, какво е актуалното състояние на пазара на недвижими имоти и какви са основните стъпки в бъдеще, които Сдружението предвижда. Добър ден, казвам се Александър Бочев, член съм на управителния съвет на НСНИ. По отношение на завишените изисквания, госпожа Перфанова спомена повишените изисквания към качеството на снимковия материал или на качеството на офертите, които се презентират и в интернет пространството и по други способи, така че да бъдем привлекателни за купувачите на имоти. Но по-скоро на мен ми се ще да акцентираме върху повишените изисквания към отговорностите на посредниците, занимаващи се с недвижими имоти, имайки предвид, че свободният пазар на недвижими имоти се развива вече 27-8 години. Потребителите на нашите услуги, както продавачи, така и купувачи, и респективно наемодатели и наематели, имат богат опит и информация, която им дава възможност да бъдат и по-взискателни към нас и да знаят какво да изискват. По отношение на това, смятам, че трябва да работим в няколко посоки и Национално сдружение недвижими имоти, като един от, може би най-голямата браншова организация в България, свързана с недвижимите имоти и най-дългогодишната, вече имаме 25 годишна история, отговаря на тези предизвикателства по няколко начина. Един е обновяването на нашия етичен кодекс, който на последното общо събрание на НСНИ беше проведена анкета, дали е одобрен от нашите членове и получихме одобрение от 95-6% от участниците на това общо събрание, което за нас красноречиво говори, че бранша вече е подготвен да отговаря на тези изисквания към отговорностите, които ние трябва да поемем пред нашите потребители. Също така, преди няколко години и в момента активно работим и за подобрението на един проектозакон, който да внесем и да регламентира ясно и точно критериите, по които нашите потребители ще търсят именно тези отговорности от нас. Също така смятаме, че трябва да бъде направена застраховка професионална отговорност, която ще бъде, разбира се, и част от изискванията за това да упражнявате тази професия. Именно поради това, за да можем да обезпечим именно тези отговорности, които ще поемеме в закона и разбира се в етичния кодекс, който обновихме и съвсем скоро, надявам се, ще бъде прият в следващото общо събрание на Национално сдружение недвижими имоти. По отношение на изискванията към в по-широк план към строителството и към това, което се предлага като нови обекти, след малко моята колежка Даниела Грозева ще ви запознае с тенденциите в новото строителство, но и там, както и в нашата посредническа професия, изискванията и критериите на потребителите вече са изключително високи. Именно затова много от новите стартиращи проекти и тези, които са в процес на изпълнение, наистина мисля, че отговарят на абсолютно всички изисквания за сгради на 21 век и в жилищната част, и в офис частта, и в логистичните центрове. Смятам, че продукта, който се изработва в момента в България, до голяма степен отговаря на всички съвременни критерии. Здравейте от мен. Аз ще ви дам малко информация, по-скоро статистически данни за строително-инвестиционния пазар за 2016 и първото тримесечие на 2017 година. Имаме ръст от близо 24% на обема на стартиралото строителство за тази година. Общо близо 4 милиона и 200 хиляди квадратни метра разгърната застроена площ предстои.
Относителният дял на отделните типове обекти по функционално предназначение в общия обем на стартиралото ново строителство през 2016 година най-голям дял бележи естествено жилищното строителство. Немалка част има и търговските сгради и хотелски комплекси. Има голям дял на атракционни и спортни зали, които предстоят да се строят. Бих искала с вас да споделя една тенденция по региони. В София град има ръст близо 45%, 1 670 000 квадратни метра разгърната застроена площ. В Пловдив 12,40%, Варна по-малко от 1%, в Бургас близо 9% и Стара Загора близо 16%. През последните 13 години, 2017 година е четвъртата поредна година с двуцифрен ръст. За първи път от 2019 година насам сградното строителство минава нивото от 4 милиона разгърната застроена площ. Обемът за 2016 година е 42% от започнатото строителство през най-силната 2007 година. Бих искала да споделя с вас, че има една много, поне за мен, неприятна тенденция. Градовете Кюстендил, Видин, там няма почти ново строителство и да не кажа, че почти нищо не се случва там. Това е от мен. Бих искала да допълня и колегата във връзка с предизвикателствата, които поема Националното сдружение за недвижими имоти. Към сдружението имаме център за професионално обучение, в което издаваме дипломи, професионални дипломи и все повече колеги от агенциите се възползват, защото това е единственият начин те да повишат квалификацията си, да са легитимни. И сдружението и ние като правителен съвет работим в повишаването на квалификацията на колегите и смятаме, че това е много важно звено от нашата дейност. Благодаря ви. Аз това, което бих искала да допълна към статистическите данни, които Даниела Грозева изнесе, е, че независимо от това, че официалната статистика показва, че броят на сделките е спаднал средно в страната с почти около 14%, пазар продължава да бъде динамичен. Все пак трябва да имаме предвид, че в един такъв динамичен пазар, сравнявайки с данни слизащи надолу, можем да си направим няколко извода. Единият от които е, че голяма част от сделките са в сегмента на новото строителство. Този сегмент се отразява малко по-късно във времето в агенция по вписванията, тъй като сделките не се движат с директна продажба, с по-продължителен период от време задържане на предварителен договор. Естествено, това е повлияно от схемата на плащане в новото строителство, начина на финансиране, т.е. изчаква се момента пред завършване на сградата, за да бъде използван кредит от кредитните институции. Така че в момента тези данни не дават точно ясната представа за това, което се случва на пазара, но може би в рамките на следващата една година точно тази статистика ще излезне вече наяви и ще видим какво се е случвало в този период от време. Така или иначе има едно леко затруднение в реализирането на сделките поради все по-голямото разминаване между търсене и предлагане. В момента много голямо количество продавачи започват да изкарват имотите си на пазара. За съжаление, голяма част от тях неправилно оценени, т.е. надценени с продавачите с много по-голямо очакване от това, което купувачът е готов да предложи за този имот. И това е причината самите купувачи да бъдат затруднени в избора си. Иначе, когато една оферта е оценена правилно, тя се продава изключително бързо на пазара и е много нисък процента, в който се преговарят цените надолу между офертна цена и реализирана сделка.
Благодаря, госпожа Перфанова. Искам да се върна към думите на Даниела Грозева и това, че в Западна България от гледна точка на недвижимите имоти нищо не се случва. Пустеят сгради и точно тук е момента да кажа, че инвестиционната компания The Blueprint всъщност последния един месец проведе среща с общините в Червен бряг и в няколко околни градове, именно с цел инвестиране, намиране на инвеститори и събуждане на спящите сгради. Всъщност интереса на Андрю Морис в real estate сектора започва с Пик Милър, но може би малко повече за това да каже той. Yes, obviously in Bulgaria there are many opportunities in terms of real estate investment, but the Blueprint is interested in socially responsible investments. I was invited to Chervenpriag some time ago to look at the area and look at the various opportunities that they're trying to promote there. It was very Благодаря. Разбира се, в България има много възможности за инвестиция в сектора на недвижимите имоти навсякъде, но Blueprint определено се стреми да проектите, които развиват, да бъдат и социално отговорни. Поради тази причина, преди няколко месеца бяхме поканени в община Червен бряг, където да огледаме един подходящ обект. Sorry, I'm excited about Chervenpriag. It was a bit fast then. We looked at some very interesting investment opportunities, one of which is next door to the hospital in Chervenpriag. We are at the moment assessing this opportunity in the sense of how we can develop it. Един от, както казахме, бяхме поканени в Червен бряг. Един от проектите, който ни беше представен с цел да помогнем за неговото развитие, се намира в центъра на града, точно до болницата, но ние все още правим оценка как най-добре може да бъде Blueprint полезна на община Червен бряг. And we will look forward to sharing the information we establish with our friends and partners in Chervenpriag at the time when we're ready to do that, which should be fairly shortly, within the next month, I think. И разбира се, в момента, в който имаме напредък по проекта, със сигурност ще споделим това с вас, заедно с нашите приятели от община Червен бряг. Надяваме се това да се случи в рамките на следващия месец, може би. И малко повече за самата услуга отново Пик Милър. Това, което всъщност е интересно при нея, е, че фоторедакторската услуга не е софтуерна и не прибавя нищо измислено към имота, което всъщност я прави уникална. Yes, of course, in order to provide the correct service to the user who uses Pick Miller as an added value service for their customers, we had to create a really high standard. So, of course, there are software packages that can improve pictures quality, but the time and effort attached to that usually costs money and therefore reduce profits. So the idea of Pick Miller was to provide a bespoke service, as we would call it, something very specific. We have graphic designers who work on the pictures and improve the pictures so that we can provide the highest standard possible. And this is where our relationship with the National Real Estate Association of Bulgaria is so important, because they're the ones that set the standard in Bulgaria. So we wanted to work with them and the other real estate associations in order to help them to, in effect, offer added value services to their members, who can offer those added value services to their customers, therefore reducing their costs and increasing their profits. Със сигурност, да, разбира се, със сигурност ползваме някакви софтуерни продукти, с които работим върху снимките, но е изключително важно да се каже, че всички снимки се обработват от хора, които всъщност добавят тяхното високо качество и техните умения към това снимката да се получи по най-добрия начин. Съответно, по този начин ние се стремим да добавяме допълнително качество към услугата, която от своя страна вече добавя агента на недвижими имоти или компанията, която е предоставила тези снимки. За нас наистина е важно, затова и работиме и подписахме този меморандум за сътрудничество с Националното сдружение за недвижими имоти, заедно с тях да повишиме цялото качество и всички стандарти на пазара на недвижими имоти в България, от гледна точка на това как те са представени пред крайния потребител. Се надяваме, започвайки с България, заедно с тях да вървим напред и в другите страни.
Аз бих искала да допълня още нещо. Следващата седмица предстои поредният световен конгрес на Международната федерация по недвижими имоти в ИАПСИ, който ще се състои в Андора, където отново ще бъде презентиран този продукт на Пик Милър. Тоест, това е една допълнителна заявка за това, че в България вървим в крак с това, което се случва на европейският и световният пазар. И самият факт, че Световният конгрес на ФИАПСИ проявява интерес към подобен продукт, е една допълнителна индикация за това пък какви са търсенията от самите потребители не само в България, но в международен мащаб. И какви ще бъдат стъпките за брокерите от тук нататък? Какво се случва в рамките на това партньорство? Тоест, те ще имат ли някакви преференциални услуги? Кои брокери от членовете на НСНИ могат да ползват тази услуга? Всички брокери, които са членове, абсолютно всички брокери, работещи в агенциите за недвижими имоти, членове на Национално сдружение, ще имат достъп до тази система, ще могат да я използват при определени, естествено, по-преференциални условия за нас като национална асоциация, като част от Международната федерация по недвижими имоти в ИАПСИ. Така че постарали сме се и в тази посока да помислим те да бъдат облагодетелствани, за да могат максимално и по-бързо да повдигнат нивото, с което предоставят рекламните си материали на своите клиенти. Естествено, нали, пак казвам, че нивото на повдигането на нивото на обслужване на агенциите за недвижими имоти не се състои единствено и само в снимковият материал, но това е част от тях. Това е едно от първите впечатления, които прави една оферта за недвижими имоти. Благодаря. Някакви въпроси допълнителни? Дали има? Защото мисля, че основните неща ги казахме и тепърва ще започваме да говорим. Малко пропуснахме да споменем нещо за парцелите, какво се случва в тази посока и предполагам, че колегата Йордан Петров от управителният съвет също има още какво да добави в посока пазара на недвижими имоти. Да му дадем възможност. Здравейте. Ами да започна с това, че цените на недвижимите имоти са пряко отражение на качеството на живот. Понеже много говорихме за статистика, повечето от нас статистиката е нещо подбрано, което според мен не дава вярно отражение на живота. Принципно цените от 2-3 години назад до момента са нараснали с 30 до 35% и това е истината. Не е статистика. Ние като участници и анализатори в процеса на недвижимите имоти прекрасно знаем на къде върви пазара. С оглед на това мога да кажа, че в близка перспектива от 6 месеца цените на недвижимите имоти ще продължат да растат нагоре, докато пазара стигне равновесната си точка. С оглед на една по-далечна перспектива, да кажем година и половина-две, нещата ще се развиват добре, според мен, като все пак не трябва да забравяме и да се застраховаме от случайни събития, които са извън нас и извън България. Именно затова и цените на недвижимите имоти, включително и на парцелите, в последно време има засилено търсене на парцели от оформяща се класа от млади юпита, които предпочитат да живеят около големия град и да построят свой собствен дом. Има ръст и в цените на парцелите, има и засилено търсене на парцели в околностите и това се отнася не само за София, а и за другите по-големи градове. Надявам се нещата да продължат да върват без колизии и сътресения на нашия пазар, защото е добре за всички, когато качеството на живот на българина се повишава. Благодаря. Благодаря на всички. Днешната среща представи състоянието на пазара на недвижими имоти в България, тенденциите, както и методите, с които Националното сдружение за недвижими имоти иска да посрещне повишените очаквания на потребителите. Едно от тях е подписването на договора за сътрудничество с международната онлайн платформа Пик Милър. Благодаря ви много.